Как да манифестирате вашият специален човек? Здравейте всички, казвам се Стоянка Филина и съм автор, учител, духовен, животопроменящ и коуч по манифестиране. Ако искате да промените вашата реалност, ако искате да заживеете вашият мечтан живот, посетете сайта ми makeawishandsmile.com. Създадох програми, които са отлично работещи, помогнаха на много хора по света, мога да помогна и на вас. Благодаря ви! Скъпи мечтатели, искате ли да привлечете във вашия живот вашият специален човек? Мечтаете ли за такъв човек? Искате ли да манифестирате този човек в 3 лесни стъпки, които ще ви споделя в това видео? Ако отговорът е положителен, тогава останете с мен. Вярвам, че това видео ще ви бъде полезно. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, да споделите видеото, за да помогна на колкото се може повече хора, защото знам, че много хора имат нужда именно от тези съвети, които сега ще ви дам. Така че започваме. Първата стъпка за манифестиране на вашия специален човек е да решите какъв точно човек искате да манифестирате, за да привлечете във вашия живот. Решете това. Първата стъпка при манифестиране на вашия специфичен човек е да бъдете сигурни какво точно искате да манифестирате във вашия живот. Този човек наистина трябва да ви подхожда, за да може манифестацията да работи истински за вас. Така че помислете за качествата на този човек, който искате да манифестирате и ги запишете. Скъпи приятели, време е да вземете един лист хартия и да направите списък с качествата на вашият специален човек, защото това всъщност е втората стъпка. Когато решите какъв човек искате да привлечете във вашия живот, който ще ви помогне наистина да живеете още по-добре, направете списък с всичките качества, които вашата сродна душа трябва да има. Бъдете реалисти и бъдете по-подробни, опишете всичко с детайли, за да може манифестирането да работи за вас. Ако искате да привлечете бързо и лесно вашият специален човек към вас, към вашия живот, е необходимо да визуализирате този човек, който искате и да го правите ежедневно. Това всъщност е и третата стъпка. Визуализацията е изключително важен процес, когато искаме да манифестираме някой специален за нас човек. Много хора не правят визуализация всеки ден. Те казват, че са заети. Но аз вярвам, че всеки един от нас може да намери 5 минути на ден, за да изпълни това упражнение, което несъмнено ще му помогне да привлече в своя живот онзи човек, за който мечтае. Запомнете, че когато визуализирате, е важно да го правите от позицията на това, че вие получавате, а не защото вие отдавате. Вие сте щастливи, чувствате се щастливи, вие сте щастливи от този процес и сте благодарни за това, че той или тя е във вашия живот. Това са трите лесни стъпки, с които можете да манифестирате вашият специален човек. Следвайте ги и съм сигурна, че този човек ще се появи много скоро във вашия живот. Ще бъда така изключително очарована, ако споделите дали следвате моите съвети и какво се случва с вашето манифестиране. Скъпи приятели, скъпи мечтатели, ако наистина искате да подобрите качеството си на живот, посетете сайта ми makeawishandsmile.com. Създадох програми, които са отлично работещи за много хора по света. Много хора вече живеят своя нов живот, своя мечтан живот. Можете да го направите и вие. Не отлагайте, направете го още днес и започнете да живеете във вашата нова реалност, защото вие го заслужавате. А сега ви пожелавам един прекрасен, влюбен ден
И него със сигурност заслужавате. Чао, чао!